Здравейте, нека да готвим. Ще си правя обяд, закуска обяд. Ще използвам тофу, взимам го от Lidl. Мисля обяда ми да бъде тофу, малко маслинки, домашен хляб с квас и съвсем малко подправки да има в самото тофу. И авокадо. Добре, сега добавяме тофуто. Моето тофу е пушено, просто ето така го разчупвам и го слагам в тигана. Добавям малко вода вместо мазнина, соев сос, лук на гранули, кала на мак, не знам. Взимала съм го от Холандия. И това придава яйчената, такъв яйчен мирис. Съвсем малко доматено пюре, малко червен пипер, го задуша за 2-3 минути и тофуто ми е готово. През това време ще си подготвя чинийката, сложила съм си 2 тънки филийки. Ще намачкам самото авокадо, тук съм го обелила, ще добавя малко сол, лимонче и зехтин. Тофуто ми е готово, ще добавя малко сол, добавя малко лимон и както може да видите, не залепва никъде. Ще полея отгоре с черен кимион, така обилно количество. И това е завършената чинийка. Имаме тофу, авокадо, хлебче и маслинки. Чао!